Преди 126 години, по волята на един български патриот, Димитър Хаджи Василев, в Свищов е създадено модерно европейско училище. Държавна търговска гимназия Димитър Хаджи Василев в град Свищов, първата търговска гимназия в България. Когато бях 8 клас, аз разбрах за това училище. Това е първата държавна търговска гимназия в цяла България. Освен, че е елитна, сградата е толкова красива. Разбрах за това училище от приятели и познати. Избрах това училище, защото то ще ми даде много добри възможности за в бъдеще. Защото е професионално училище и с икономика. Мен ми харесва икономиката. Много ми харесват тук специалностите. Има голямо разнообразие от паралелки. И аз избрах, разбира се, предприемачество и мениджмънт. Добрата професионална подготовка и доброто средно образование, което ще получа тук, ще ми даде много положителни умения и знания в бъдеще. Науката, която вплита в едно икономиката на предприятията и информатиката, се нарича икономическа информатика. Сравнително нова специалност, тя е интересна за младите хора и има бъдеще на пазара на труда. Специалността се казва икономическа информатика и тя включва интензивно изучаване на английски език, както и информационни технологии. Аз избрах да уча тази специалност, тъй като английският език и информационните технологии, които се изучават интензивно, тук са широко застъпени в днешния свят, както и имам лични предпочитания към тях. Също така смятам, че те са добра основа за една по-добра реализация в бъдеще. Любимият ми предмет е уеб дизайн, тъй като чрез знанията придобити по време на учебния период ние ще можем да изработваме широко достъпни сайтове, които да са от полза на обикновения потребител да намери търсената от него информация за по-кратко време. В днешно време компютрите са много важни и според мен това е изключително важно и затова аз избрах тази специалност. В нашата специалност основно изучаваме икономически дисциплини, като икономика на предприятието, счетоводство на предприятието, микроикономика, макроикономика, бизнес комуникации, но изучаваме също и някои общо образователни предмети, като български език и литература, математика, чужди езици, история, география, биология. Всеки един човек от нас трябва да бъде икономист, защото икономиката движи света, а тук ще получа това икономическо образование, от което ще имам нужда в бъдеще. Обединението на Европа кара все повече млади хора да любопитстват за корените на европейската култура и различните езици, които се говорят в нея. Клубът като цяло е като отговор и в унисон с развитието и структурата на Европейския съюз, а именно единство в многообразието. И в него има две секции. Секция по френски език и секция по английски език. И съответно в клуба се стараем да учим учениците, че езикът не е само език, но той носи със себе си ценности. Учениците се записват в клуба съвсем доброволно и интересът е голям и през учебната година винаги има все повече и повече ученици, които желаят да се запишат. Те искат да изучават чужди езици, имат желание, защото те са врата към Европа. Това ще им послужи и в по-нататъчната им професионална дейност. И освен това, те имат тренинга да изучават чужди езици. По-голямата част от тях са ученици, които са изучавали английски език в интензивно изучаване, така че те имат навика да учат чужди езици. И съответно, които учат английски език, с удоволствие искат да научат и френски език. За съществуването на клуба разбрах от учителите в търговската гимназия. Проявих голям интерес, тъй като това беше моето желание да изучавам чужди езици и да се развивам в тази насока. Участието в клуба ми носи самочувствие на
човек, който може добре да се справи с два чужди езика. Смятам, че това умение е много важно в днешно време, тъй като България е част от Обединена Европа. Защото известно е, че френски език има репутацията малко на сложен език, но пък от друга страна, като само с няколко урока децата вече почват да общуват и да говорят на френски. On va ici, c'est... Je me baladais sur la rue comme ouvert à l'inconnu. J'avais envie de dire bonjour à n'importe qui. N'importe qui me suit-toi, je t'ai dit n'importe quoi. Il suffisait de parler pour t'apprivoiser. Днес проведохме урок по френски и се запознахме с културата на Париж. Аз много искам да изучавам различни езици и не само френски. Аз преди съм изучавал английски език и немски. И сега започнах френски език и напредвам още в началото. В началото на учебната година започнах активно да работя по немски и по английски. И по този начин успях да развия своите езикови знания и умения и да надградя постигнатото до този момент. Просто ме влече отвътре и искам да изучавам тези езици. Също може не само на Запад, може не само в Европейския съюз, а може би един ден Америка, Бразилия, някъде другаде. Това е Дефанс, модерния квартал в Париж, който е построен в подобие на Ню Йорк. Изчислено е, че между 30 и 40 минути може да спести един служител, ако има добри компютърни умения. Решени да изучат тънкостите на компютърните технологии, учениците тук имат специален кръжок. Нарича се кръжок по компютърни технологии и главно изучаваме различни съвременни технологии с идеята учениците да получат допълнителни познания и най-вече да се подготвят за състезания от всякакъв тип. Миналата година участвах в състезание по компютърни мрежи. На общинско ниво се класирах на първо място, а на областно на трето. Миналата година участвах на национално онлайн състезание, което беше проведено от гимназия с преподаване на английски език Гео Милев, град Бургас. Състезанието се проведе в 3 кръга, като всеки кръг трябваше да имаше различна дейност. Се представих на първо място в своята възрастова категория. Първият кръг беше тест. Трябваше да отговаряме на въпроси, свързани с компютрите като цяло. Вторият беше практическа задача. Трябваше да направим нещо като покана за море. И третият беше презентация на тема безопасен интернет. Никога не е излишно човек да научи нещо ново и допълнително. И явно те са осъзнали нуждата от това да бъдат високо образовани и подготвени, защото просто днешният свят изисква наистина хора, които са на ниво във всяко отношение, особено в областта на технологиите и езиковата подготовка. Темата на презентацията е безопасен интернет. Имаше определени изисквания, да има по-малко информация, повече картинки, да се говори и най-вече да покажем откъде сме взели информацията. Обикновено в интернет се запознаваме с различни хора и трябва да се предпазваме от тях, така като не знаем кой ще отсреща. Също има и онлайн тормоз, който вече започна да среща доста често. Последствията от този тормоз могат да бъдат доста тежки, като ниско самочувствие, да се депресират. Аз научих доста неща от презентацията и най-вече научих, че когато се запознавам с някого, трябва да внимавам доста, така като никога не съм общувала с него и трябва да давам възможно най-малко информация за себе си. Специалността икономическа информатика има за цел да подготви хора, които да бъдат после да се реализират в областта на уеб дизайна, на мрежовите технологии, могат да се занимават с уеб програмиране също. И моите родители са учили тук и за мен изобщо не е стоял въпроса къде ще уча след 7 клас. Просто беше ясно, че ще е тук. Лично аз съм много доволна, че избрах Търговската гимназия за мое училище, тъй като тук натрупах безценен опит. Дава ми шанс да се реализирам в живота и след време да имам някаква кариера, в която аз ще успея. Ученици, които са завършили тази гимназия, имат много добри успехи
в живота. Дори само това, че учиш в една необикновена сграда, като тази на Държавна търговска гимназия Димитър Хадживасилев, град Свищов, паметник на културата и българското родолюбие, задължава. Задължава да оползотвориш правилно времето в гимназията, да си отговорен, да намериш своя път и следваш целите и мечтите си.